Очакване. Аз чакам те, дори да знам, че няма да се върнеш. И всеки ден очаквам да те зърна на входната врата. В студ и зной аз идвам ти на гроба, плачещ и с карамфил в ръка. Смъртта отнете, а мен ме остави, полужив и със снимка в ръка. Спомените си в сълзи удавих, сърцето ми изпълни се с тъга. Понякога се питам, защо ли живея? Тогава сещам се за нашите деца. Без майка разплакани останаха, но нека не останат без баща. Ридайки, изправям се отново. Гмурвам се в морето на живота. Прегръщам децата си много силно, те са моята опора. Стихотворението е посветено на Адем Адемов и покойната му съпруга Нефисе Мухаремова.